Здравейте, нямам интро за този влог, затова започвам така. Бях в Гърция за една седмица, за да видя баща ми. Прекарах време в Атина и също така отидохме на Парус за 3 дни. Не съм говорила чак толкова много в самото видео и да ви показвам в пълен детайл какво съм правила, но снимах едни много красиви кадри, така че ако ще ви хареса, гледайте. Да си оправям багажа, полага ми се 8 кг куфар. Когато приключа с това, ще го премерим, за да видим дали е 8 кг. Искам да си взема и ето тази раница, с която винаги пътувам. Ще я взема като ръчен багаж и се надявам да нямам някакви проблеми. Както видяхте, пристигнах в Атина. Сега след обяда вечерта не съм правила буквално кой знае какво. Нищо не съм правила. Утре пътуваме много рано сутринта за Парус с кораб, така че ще ви снимам това. Ще ставам в 5 часа, сега ще си лягам и ще се оправям и ще се видим утре. Когато бях малка, събирах ето тези данонино магнитчета с данонино млекцата. Ето ме и мен. Това е на следващия ден. Отидохме на пристанището, за да се качим на кораба, но преди това влязохме в Захаропластио, за да си вземем нещо за закуска. Ето го и кораба. Когато бях малка, ходихме в Гърция на море, но тези последни 4-5 години сме в България, защото откакто открих всички забавления, които ги има в България на моретата, които ги няма в Гърция, исках, понеже бях малко дете, разбира се, на забавленията. Иначе, преди това ходихме в Гърция и помня, когато пътуваме с кораб, аз просто седях и гледах ето така вълничките, беше ми толкова интересно. А и също не сядах на едно място, аз бях такова дете, нямаше как да седна, така че се трябваше да правя нещо. Даже на един от корабите един път имаше една баба и тя ме кръсти пумпъл, понеже аз не сядах и нямаше и да седна. Все пак, аз съм пълна с енергия, зворица. Да, пумпъл. Много пъти сме били в Парус, когато бях малка. Това е хотела на един приятел на баща ми. Тук ви показвам самата стая. Намира се в Науса. Там отидохме. Както можете да видите, малко като апартаментче. Ето това е моята баня. Има 2 бани и 2 стаи. Това е моята стая. Във всяка стая има 2 отделни легла, които са сложени заедно като спалня, но са 2 отделни матрака или пък легла. Всъщност даже не помня. Всяка стая си има неин балкон. Това е моя балкон. Не съм била на този на баща ми, но предполагам, че изглеждат по същия начин. Ето това столче много ми хареса. Това е по-късно след обяда. Разходихме се преди вечеря. В Гърция навсякъде има мотори. Бих казала, че повечето хора имат мотор.
Това е едно от нещата, които много ми харесва и също така не ми харесва, нали, чак толкова, понеже не е добре за природата, но все пак моторите са готини. А друго нещо, което също го има почти навсякъде, особено на островите и също ми харесва, са цветята. Например, цветята храсти, които са лилави цветя или храстите с розовите. И да, знам, че котето, което виждате е бездомно и сигурно има бълхи, но не значи, че не е сладко. Така че не ме интересува, че е бездомно. И така, това беше за Парус. Ето следващите кадри. Вече тръгваме оттам с кораба отново и се връщаме към Атина. Прибрахме се в сряда. Не съм ви снимала нищо от четвъртък, но отидохме на Монастираки. Но това, което ви снимах, е богатцата, която ядох за закуска 2-3 дни поред, понеже много ми хареса. Гледайки я, няма как да разберете колко беше хубава. В събота се връщах. Ето тук пътуваме за летището. Тук вече излитаме. През цялото време на полета летяхме някакси на ниско и се виждаше доста добре, например, островчетата, над които минавахме и самата земя. На стъклото ми имаше ето тази боболечка или мравка, каквото и да е там, която не спираше да мърда. Пътник без билет. Дано да е стигнала докъдето е била дестинацията. Ето това е първия ръкав на Халкидики.